Здравейте отново, приятели! Вижте какво открих в старата къща на дядо ми. Определено този музикален инструмент е така наречения акордеон. Ако го произнасям правилно, разбира се. Ще се опитам да извадя някакъв звук от него, макар че нямам никаква представа това, за да разберем дали все още е в добро състояние. Явно този надпис показва марката на акордеона, по-късно ще проверя в интернет дали е някаква популярна марка или не. Голям талант, а?